могла да кажа, че някой човек може да ти постави лимит или да ти бъде предизвикателство по някакъв начин. Единственото предизвикателство е да надминеш себе си по някакъв начин, до някакъв етап, след като достигнеш своя апогей на развитие. Все пак този връх не може да се държи постоянно, да бъде една константа. Винаги си нагоре, надолу, както и в живота. Мога да дам точен пример. През спортната ми кариера има много сериозни контузии, които са пречупвали духа ми не веднъж. Но в крайна сметка, когато имаш силна вяра в себе си, в Бог и в това, което обичаш, рано или късно, нали, с усилен труд, всичко се възнаграждава. Ако трябва да бъда честна, изобщо не очаквах да бъда номинирана за спортист на годината, тъй като миналата година беше доста тежка за мен от към страна на контузиите и не можах да се явя на много по-големи форми. Нали, тази година мога да кажа, че всички хора в нашия град, които се занимават така активно с спорт, положиха много усилия за да стигнат до там и се радвам, нали, че достигнах това ниво да съм наравно с тях, да сме всички заедно там. Зарадвах се определено, почувствах се горда от себе си, от хората, които ме подкрепиха и ми помогнаха да стигна до там. Може да е клиширано и да повторя много хора, които са го казвали, но мотивацията е до време. Когато човек е свикнал да върши едно и също нещо постоянно, всекидневно и това му носи реални успехи и той сам се убедил в това нещо, навика е много повече от мотивацията. Волята също така. Могат да те мотивират различни случки, различни хора. Хубаво е човек да се обгражда с хора, които му помагат да дърпа напред и да градира, за да може да взима хубав и добър пример, качествен за това в каква насока иска да се развива и да успее в нея. На младите спортисти бих пожелала много успех и бих ги призовала да бъдат по-сериозни в това, което се захващат, да не слушат околните. Има една приказка за глухата жаба, която е стигнала първа на състезанието, защото именно заради това, че е глуха, тя е постигнала успех. Така че нека да имат добри идоли в живота, да взимат пример от правилните хора в живота, за да могат да постигат качествени достижения.